Здравейте, това е Hotspot CD TV, аз съм Веро, вие сте? Мили. Мили, ти? Емилия. Яна. Ники. Добре, коя песен си избрахте? Ми на Криско, за теб. За теб на Криско? Да. За теб, за мен, за... Не, за теб. За мен. Ами? За теб, за всички. Мен. За всички мен или за всички? Добре, тук стана годен. За теб, за мен, за всички нас. За всички теб. Всички теб. Двойка по-български. Добре. Кажи, кого ще поздравиш? Ами, поздравяваме всички, дето познаваме с песента за теб. Всички. Искаш да поздравиш всички с песента за мен? Да. Спрахте. Ти кого ще поздравиш? Ми всички познати и така, за теб. За теб. И аз... Мам, ще поздравя гаджето си. Ама той може да не го гледа. Значи... Пак го поздрави. Да, бе, да. Той си казва Радослав, поздравявам го него с песента за теб. А какво ще му пожелаеш? Ами, ще му кажа, че много го обичам и това е. За него? Да. За теб, разбрахте. Да. Приятели, от ти кого ще поздравиш? Всички хора по света. Всички хора по света. Чудесно. Ти? Семейството и приятелите.